И започнахме втората шиба на умряла. Втора част на къде съм Паск и отговарям на въпрос. И да започваме. Така. Какво пише тук? Искате ли да... Променя цветовата схема. Може? Извинете, може нещо да заби. Цветова... Какво е това? Не знам какво стана. Добре. Какви ми са плановете за утре? Да стана о 5 часа и да ходя на шибаното. Умряло даскало и да събирам двойчици за големичката ми колекция. Бам! Коя е най-добрата ти песен всички времена? Коя? Не се пише така, но като я напиша както трябва, не става. Тя е хард. Paint как се пише? Да, знаех си. Paint. Така. Имаш ли вече... Ето. По скалата от 1 до 10 колко страшен си. Довиждане от мен. Това беше за този клип. Колкото трябва да бъде 10. Довиждане. Това беше от мен. Дано ви харесва втора част. Дайте палец нагоре. Пишете в коментарите на какъв въпрос да ви отговоря. Ще ви отговоря на всички въпроси дано. Абонирайте се за мен, май съм го казал. И чао, това беше втора част.
Довиждане.